с този клип, чакай да ви... А, да. Окей. Кои са следващите ни клип? Да. Аз снимам един просто се казах и си казах. За практика едно нещо да каже и се пише и да има годен чест. Окей, му стар. Нехо карта. Найф. Окей, едно че пак е влезнало в колата. И е вдигнал някакъв идиот. Но е за мен. Да, и то. Така видим на този... Добре. Тек пъв. И фък. За кой го каза? Да фък, аз вече ако знаех. Но и към мене ми да говорим за играта. Така, никой не е питал. Добре, хайде. Какво неща ми? Но неща имам да апгрейдна. Кажете, кога да апгрейдна между Миния Хорд, Милиан или Зап. Кажете. Що сега ще изпълня това. Де спираме междувременно Барбериан. Елит Барбериан. Ще да видя. Добре. Ще пуснем нов. Какво още? Да, трябва ми много кар да направим четвърти левел и то от Legendary от Legendary Epic. Мисля тази да е Mirror, защото имам най-много с нея. Може да направим четвърти. Така ми е много по-лесно и да фък, да, най-добре. И ще ви кажа едно нещо. Чао, чао. И да, снимам с